Минавам много бързо да напомня, че ако ви се чете нещо тайнствено и мистериозно по Коледа, може да вземете новата ми книга "50 невероятни загадки". В нея ви разказвам някои наистина странни случаи, които не се съобщават много по медиите. Линкче за поръчка има долу в описанието, с промокода имате отстъпка, а и вече е налична по книжарниците. Благодаря ви много за подкрепата. Хайде обаче да започваме с класацията. Някога струвало ли ви се, че светът около нас е просто една симулация и понякога изкачат бъгове в програмата, които няма как да обясним? Днес ще ви представя няколко реални момента, в които сякаш природата дава грешки в кода. Сега отворете умовете си и се настанете някъде удобно, защото следват 12 случая, в които природата просто бъгва. Ако и вие не искате да давате грешки, абонирайте се за канала. Напълно безплатно е и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. Пък и ако маркирате към банката с един десен прав, тя ще ви известява за тях. Промокодовете, с които си пестите пари пазарувайки онлайн, са изписани както винаги тук и тук. А ако случайно ви се чете нещо мистериозно и загадъчно, може да вземете някои от книгите ми. Разказвам ви за най-големите тайни в България, света и във Вселената. Линкчета към тях има долу в описанието. Благодаря ви. Днес ви питам, кое е най-странното явление, което сте наблюдавали сред природата? Абсолютно всичко важи и може да ми пишете в коментарите. Хайде обаче сега да започваме. Гниещ лед. Знам, че съчетанието гниещ и лед ви се струва странно, защото просто замръзналата вода няма как да гние. Нали? Абе, вижте за какво иде реч. Много е вероятно и вие да сте попадали на такъв тип лед, защото той се образува по езера и други водоеми през пролетта, когато снеготопенето започне. В плътната ледена шапка се просмуква вода, нарушавайки структурата, и така се образуват крехки ледени пръчици. Те приличат на свещи, откъдето идва и другото им име – Candle Ice. Проблемът е, че гнилият лед изглежда напълно нормално погледнат отгоре и много хора се подвеждат да стъпят върху него, след което веднага пропадат в смразяващата вода. Той е доста опасен, защото е с нарушена хоризонтална структура и се разпада дори и при лек натиск. Ако някой от вас е засичал подобен феномен, може да каже. Електрически миди. На вашите екрани в момента се разкрива една много странна, че почти нереална гледка от морските дълбини. Това, скъпи приятели, е електрическата мида, или известна още като дискомида. Тя е единствена по рода си в целия свят и се открива в по-топлите води на Индийския океан. Трябва обаче да ви разочаровам. Тези изкрящи ивици не са електричество, нито пък са някакъв тип биолуминесценция. Преди няколко години учени доказаха, че всъщност това е ултратънка светоотразяваща тъкан по самия ръб на мантията, която освен всичко се скрива и показва много бързо. Така се получава един вид мигане, което все едно пътува от единия до другия край на мидата. Реално сините ивици са просто отразена светлина от фенера на гмуркача или от слънцето. Все още не е ясно защо мидата премигва така, но се вярва, че е някаква защитна реакция. Едва ли иска да си прави подводна дискотека. Плаващите градове. Представете си, сутрин ставате, дърпате завесите и виждате това в небето. Какво ще си помислите? Извънземни, края на света или пък град в небето? Всъщност, за този феномен вече съм ви разказвал няколко пъти, но просто няма как да го пропусна, щом говорим за бъгове в природата. Това са така известните, плаващи в небесата градове, повечето от които се наблюдават в Китай. Науката има обяснение за тях и то е фата моргана – илюзия, която се получава при много специфични атмосферни условия. Когато те са на лице, цели градове могат да се появят в небесата като отражение на земните. Въпреки научното обяснение обаче, все още има много хора, които вярват, че това е поглед към паралелна вселена
или пък в бъдещето. Вече има десетки случаи на подобни мистериозни явления, които са наблюдавани от хиляди хора по света и документирани от много различни медии. Образуване на Земя. Пренасяме се в Индия, където и без това постоянно се случват някакви странни неща, но този път дори и те надминават себе си. Наблюдаваме кадри от преди няколко месеца, в които сякаш огромен червей се движи под повърхността и надига почвата по пътя си. Новата Земя се образува в езеро пред очите на десетки очевидци и достига височина от цели 2 метра, след което застива в такава позиция. Видеото много бързо обиколи всички световни медии, но все още категорично обяснение за този феномен липсва. Едни са на мнение, че причината е метанов балон, който се надига, но ако наистина е така, то би следвало той да се спука и да образува дупка. Други пък споделят, че е в следствие на земетресение, но за такова не се съобщава в района. Естествено, в интернет веднага се завъртя една по-алтернативна теория, която гласи, че това е огромно подземно животно, което все още не познаваме. Малко след застоя, още Земя започва да се образува като продължение. Какво според вас е това? Дайте един коментар. Пълна дъга. Вероятно няма човек сред гледащите, който да не е виждал приказните цветове на дъгата в небето, пък и сигурно много от вас са се опитвали да я достигнат, макар да сте наясно, че това не е възможно. Знаехте ли обаче, че погледната от високо, дъгата може да бъде изцяло кръгла? Вижте на каква уникална гледка се натъкват двама парашутисти в полетът им към Земята. Този феномен се нарича пълна дъга, получава се в много редки условия и е истинско щастие да се наблюдава. Естествено, не е нужно да скочите с парашут, само за да я видите. Тя може да се наблюдава и от много високо място, както при щастливеца тук. Условието е долната страна да не е блокирана от хоризонта, в противен случай ще има само една арка, на която вече сме свикнали. Подводните езера. Вижте тези кадри и ми кажете как според вас са се получили. Гледайки ги, мозъкът ни направо може да се побърка. Според някои това е тип подводно езеро, но ако се вгледаме по-внимателно, водата е прекалено игрива. Показвал съм ви подводните реки и езера в Мексико, които са като отличителен слой мъгла заради различната плътност на солената и сладка вода. Преди около 2-3 години от BBC направиха научно-популярно филмче точно за тези места и може да се очудите, но там гъмжи от странен живот. Горещо ви препоръчвам да го изгледате, казва се Blue Planet 2. Кадрите са направо нереални. Все пак обаче оставям на вас да разрешите загадката от това клипче. Наистина изглежда като бъг. Ето ни отново неусетно в средата. Ако всичко от тук във видеото ви харесва, оставете по един палец нагоре в подкрепа. Хайде обаче да продължаваме, защото следват някои доста интересни бъгове. Пияни маймуни. Консумацията на алкохол с цел опиянение е присъща само за хората. Или поне така си мислихме до момента. Вижте как са еволюирали, така да кажем, някои маймунки в Югоизточна Азия. Малките примати са се научили, че определени напитки предизвикват готино чувство и, вярвате или не, те ги консумират нарочно, без особена мярка. Естествено, те няма как да си купят от магазина и затова прибягват към някои хитринки. Маймунките крадат алкохолните напитки на туристите по плажовете, изпиват ги набързо и изчезват да се наслаждават на ефектите. Понякога можем да станем свидетели на по-тежко подпинали индивиди, ама какво ги бърка? Те няма да стават рано за работа, нали? Освен да ви предупредя да си гледате коктейлите, ако сте на плаж в някоя по-екзотична държава, друго не виждам. Пък ако искате ги почерпете, едва ли ще ви откажат. Хипноза на кокошка. Гони Оливия Петел. Мен лично да, много пъти,
И да ви кажа честно, чувството изобщо не е приятно, особено ако ви докопа. Преди време в нета попаднах на един много лесен начин за хипноза на пилета, или да знам, по-скоро бъг в мозъка им, който смятам да ви споделя. За целта ви трябва кокошка и повърхност, на която да начертаете права линия. Задръжте главата й и чертайте точно пред клюна. Незнайно как кокошката се зашеметява и стои напълно неподвижно за около 10 секунди. Все едно наистина мозъкът им се рестартира и започват наново. В това време те дори не трепват, а само дишат. Хората споделят, че така са успявали да ги държат спокойни, докато превръзват кръче или други рани по тялото им. Змия без глава. Я вижте тази гледка. Като от филм на ужасите, нали? Това изобщо не е CGI, ами всъщност си е напълно реална случка, която се разиграва в Тексас. Мъж открива еднометрова гърмяща змия в двора си и като един истински тексасец срязва главата й с лопата. Когато се навежда да хване и изхвърли трупа й, змията, или по-скоро главата й, се обръща, захапва го през китката и дори пуска отрова. Представете си за какъв ужас става въпрос. И сигурно сега се питате, пък как е възможно? Както знаем, змиите са студенокръвни животни и черпят енергия от слънцето и топлината му. Не толкова от кислорода, като нас. Затова тези влечуги могат да оцеляват в продължение на няколко минути, след като кислорода им бъде прекъснат. Ето ви още една причина да не харесвате змии, ако случайно сте в този отбор. Аз лично като малък на село съм имал 2 змии за домашни любимци, преди естествено майка ми да открие буркана, в който ги гледах и да го изхвърли. Странно торнадо. Какво мислите за тази гледка? Познатото торнадо може би, нали? Да, ама нека се приближим малко повече към други подобни формации. Скъпи приятели, това е вихрушка, но не от вятър, ами от милиони, че дори милиарди комари. Предполагам, не бихте искали да попадате в някой от тях, но не се притеснявайте, ако това стане. Това са предимно мъжки комари, които обикалят по значително по-малък брой женски в опити да се чифтосат. Обикновено няма да ви обърнат никакво внимание, но пък нищо не се знае. Абе, по-добре стойте на страна. Най-малкото да не глътнете някой. Внезапните пропадания. Показвал съм ви няколко случая на странно появили се дупки насред нищото или пък в градовете, като например тази в центъра на японски град, но сега се пригответе. Ще видите как нещо подобно се случва, но в центъра на езеро, или по-скоро блато, в щата Луизиана в Америка. Наблюдаваме кадри, в които дърветата тръгват леко надолу, но изведнъж са погълнати в цял ръст. От водата разбираме, че се е образувало нещо като сифон и виждаме с колко е спаднало нейното ниво по тъмните следи на дърветата наоколо. Очевидно обаче дупката не е достатъчно дълбока, за да погълне цялото езеро. Все пак обаче си остава доста рисково да се стои толкова близо до подобно явление. Операторите са наистина много смели. Изправените китове. Ето и една от причините, поради които много хора ги е страх от дълбокото. Тези вертикално изправени кашалоти изглеждат толкова извънземно и страховито, че само мога да си представя очудването на фотографа, който ги заснема. Стефан Гранзото става свидетел на това явление през 2017 година и от тогава този вид морски обитатели са на дневен ред при учените. Оказва се, че цели групи от понад 30 индивида застават по този начин един до друг, когато просто искат да си подремнат. Не се майтапя, представете си, плувате си из океана и изведнъж пред вас вертикално се изправят животни, големи колкото междуградски автобус. Интересното в случая е, че спят по този вертикален начин само за около 15 на минути. За това и са толкова рядка гледка. Подремват си така обаче по 3-4 пъти на ден
като им се насъбира около час и малко сън за цялото денонощие. Според учените, кашалотите избират тази вертикална позиция на около 3-4 метра от повърхността и се групират за защита от нападение. Все още обаче няма пълно обяснение за това странно поведение. Я сега ми дръснете, ако обичате, по един коментар долу, кой бъг ви се стори най-така странен. Ако пък сте стигнали до тук, то означава, че видеото ви е харесало. Оценете го с един палец нагоре, пък ако не, палец надолу. Ако искате обаче да ме направите супер щастлив, споделете го с приятели в социалните мрежи. Така наистина само с едно кликче ми помагате много, за което ви благодаря. Не забравяйте обаче и да се абонирате за канала. Става супер лесно, от тук горе. Пък ако натиснете така силно камбанката, тя ще ви известява, когато кача нещо ново. Имате още време, чуете се какво да правите, но искате да го прекарате, научавайки нови неща. Окей, натиснете на някой от тези двете видеа тук. Със сигурност ще ви харесат. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!